Следващият участник в нашата поредица е човек с доста таланти. Актьор, певец, модел, най-известен с участието си в София ден и нощ. Приятели, представям ви Кристиан Кирилов. Ало! Хайс! Здрасти! Здрасти! Как си? Много ми е драго. Крис, в Амбрела сме и съм ти подготвил няколко неща. Салата Цезар, салата Амбрела, уникална тънка пица, шницел по-милански и едни палачинки. Вау! Супер! Много си щедър! Много е добре. Я искаме това да пробваш. Билето със сос, с кедровите ядки. Десет от десет. Може да взема още малко от твоята? Взимай. А, къшка ще си. Айде, стига вече да е. То човек да ми каже, че нещо е хубаво. То ми изяда всичко. Аз ще ти реже или ти директно ще чупиш? Аз така се правя. Не си игра с ножи. Ти си... Опа. Средна глупост. О, да, е супер. Не знам този човек как всеки път му се получава. Стига ми пръти, не. Хумана няма по-втора. Не знам как му се получават тези неща. Той винаги хапва най-хубаво. Каквото взема от него всичко е хубаво. Пък моето не че ни е хубаво, обаче негото по-хубаво. Сега да видим какво се случва. Не, хубаво. Не е това хубаво. Определено не е моето, но е вкусен много. Приятели, на мен този шницел ми е един от най-любимите. Има хора, само шницел е да. Да. Аз ще си го взем. Ще му викам и шницела, новия пряко шницела. Аз последните им надежи са в десерта, честно казвам. Не пипай, не пипай. Почна. Не пипай. А кои са тези женски ръце? Фенки. Шоколада веднага много го знае. Финети. Но е уникална, наистина, че сега. А белия сос? Белия сос не мога да го преценя още. В принцип тайната е белия сос. Но... Знаеш ли тази песен? Тайната е в... Нали обичаш дюнери? Ти като някой дюнерджия, за да го говориш. Не.